Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Добър ден, уважаеми слушатели. Както разбрахте, започва вторият платен предизборен диспут в рамките на неделя 150. Той е на тема икономика, енергетика, инфраструктура, данъчна политика, туризъм в рамките на споразумението между Българското национално радио и политическите партии. Участие в днешния диспут са заявили представителите на политическа партия Възраждане на Отечеството. Тук е Димитър Щерев. Добър ден, господин Щерев. Добър ден. И представителя на движение на непартийните кандидати Минчо Христов. Добър ден и добре дошли на вас, господин Здравейте. Христов. Според жребия, изтеглен в Централната избирателна комисия, първи има правото да говори господин Щерев, който е, както разбрахте, представител на политическа партия Възраждане на Отечеството. И така, господин Щерев, икономика, енергетика, инфраструктура, данъчна политика, туризъм, изключително широка тема. Кое според вас трябва да бъде водещото за... или кое според вас е водещото, най-важното в условията на пандемия, когато говорим за икономика, енергетика, инфраструктура? Аз веднага трябва да кажа, че съм специалист по... определена част на газовата енергетика и така трудно ще бъде да взема участие по другите аспекти, но що се касае енергетиката, природния газ, мога да кажа, че партия Възраждане на Отечеството желая да установи една, как да кажа, нова, обновена енергийна политика за по-ползотворно и по-обширно използване на възможностите, които България има за развитие на една по-добра и по-обширна енергетика в рамките на природния газ. В аспект такъв, че това всичко да бъде базирано на експертността, на квалифицираните кадри и винаги трябва да, така когато има борба между политиката и икономическата рентабилност, винаги трябва да побеждава икономическата рентабилност. Добре, аз ви предлагам да спрем до тук, защото имате още съвсем малко време. Господин Христов, как виждате вие развитието на България, когато говорим за енергетика? Има няколко ключови енергийни проекта, по които се дебатира в българското общество. Например, АЕЦ Белене, така нареченият Балкански поток или продължението на Турски поток. Движение на непартийните кандидати има ли концепция за или против АЕЦ Белене, за или против такива газови проекти? Разбира се, че има, но аз искам да започна с нещо, мисля, че още по-важно. Онзи ден в Стара Загора се хвърлиха от седмия етаж едно семейство. Майка и дъщеря. Аз ще покажа в моето предаване следващата седмица в телевизия Евроком Премълчани истини мизерията, в която са живели тези хора. Интересното е, че преди да се хвърлят, те са оставили на масата сметката за ток с молба да бъде платена сметката за ток. Казвам го във връзка с енергетиката. Другия случай също е много показателен във Варна. Жена на 69 години е арестувана, обвинена от прокуратурата, сложени белезници за това, че откраднала два кренвирши и един хляб. Жената е признала, че не е яла от доста време. Ето това е България днес и ние от движението на непартийните кандидати искаме да променим точно тази система, тази партийна, корумпирана система в България. Иначе за енергетиката ще ви кажа следното. Всяка година от нашите сметки за ток, ние българските граждани надплащаме 1 милиард и половина лева, които отиват в джобовете на две американски централи и шепа фотоволтаици. Между другото, аз като народен представител в 40-тото събрание
се гордея, че бях единствения, който излезе от трибуната и каза на тези, аз ги нареках престъпници и си бяха престъпници, които приеха този закон за енергийната ефективност, който в закона за енергетиката беше, който даваше възможност 25 години да се изкупува от българската държава на астрономически цени този фотоволтаичен ток. Иначе за нашето движение искам да ви кажа, ние сме непартийни кандидати, ние сме лица. Всеки излиза с лицето си, аз съм Минчо Христов, Стела Банкова я познават хората, професор Нина Дюлгерова, генерал Радослав Пешлевски, последния шеф на трудови войски, Славчо Велков, доцент Огнян Буюклиев, имаме професори, доценти, хора, които знаят какво да правят. Добре, аз ви предлагам и вие да се оставите още малко време. Господин Щерев, от това, което чухте от господин Христов, състоянието на българските граждани от гледна точка на това какво се случва в енергетиката. Имате ли какво да добавите големите инфраструктурни проекти? Какво е отношението на политическа партия Възраждане на Отечеството към тях? АЕЦ Белене, да или не? Продължението на Турски поток през България полезно ли е? Съвсем накратко. Да, за АЕЦ Белене, разбира се, категорично трябва да се продължи, да се този проект да бъде реализиран и дотолкова спирам до тук, защото не съм достатъчно подготвен и компетентен по тези въпроси. По отношение на Балкански поток, това е един събирателен, интегриран, жизнено необходим поток на България, защото ние по този начин си възвръщаме нашата транзитна сила, ако може да се така каже. Това да принасяме газ и да печелим от това. Добре, и понеже ви остава съвсем малко време, ако искате да кажете номера на бюлетината. Номера на бюлетината е 12. И последно мога да кажа, че... Добре. Благодаря ви. Още нещо можеш да кажа, но... Благодаря ви, времето ви свърши. Димитър Щерев от политическа партия Възраждане на Отечеството. Господин Христов, АЕЦ Белене, да, не, има доста сериозни дебати, включително и в обществото, за и против доизграждането на тази централа. Понеже е ключов инфраструктурен и енергиен проект, затова ви питам. Ще ви отговоря, но... понеже колегата каза бюлетината, нашата бюлетина е 20. Номер 20 – движението на непартийните кандидати. Иначе, това, което искам да ви кажа за нашето движение, ще ви отговоря и на въпроса. Добре. Но ние сме хора, които нямат партийни началници. И нека хората да знаят, че последните социологически сондажи ни дават, че твърдо влизаме в българския парламент. С колко това ще решат хората, които ни слушат и които ни гледат. Така че най-важното според нас, това е драстично да се увеличат пенсиите на хората. Това е точка номер едно в нашата програма, защото мизерията, в която живеят българските пенсионери, е нещо, което е безпрецедентно в цяла Европа. Обаче ще ви кажат тук, че няма достатъчно пари. Ще ви попитат откъде ще вземете пари за пенсиите. И пак опираме до икономика. Добре, нека да ви кажа тогава. От ДДС се крадат годишно около 3 милиарда лева официално. Аз разполагам с официални данни. От акцизи 1,5 милиарда. От здравната каса 2 милиарда се крадат. От заменките на Станишев бяха откраднати 8 милиарда. От закриването, предсрочното закриване на трети и четвърти блок, тук ви отговарям и на вашия въпрос, заради Меглена Кунева, която между другото сега нейната партия се явява в една коалиция мутри вън, но това е партията на Меглена Кунева, която беше вице-премьер на Бойко Борисов и закри трети и четвърти блок, които можеха да работят до днес. И цената на тока можеше да бъде 25% по-евтина за всички нас. Тези неща трябва да ги знаят българските граждани. Ако щете обществени поръчки между 6 и 8 милиарда, умножете всичко това, което ви казах. Имаха съвсем малко време. Умножете всичко това по 10, по 20 години, когато управляваше партийната олигархия, и ще видите, че всяко българско семейство е загубило около 300 хиляди лева
Пари всяко има, българско семейство. Пари има, разбрах ви. Благодаря на Димитър Щерев от Политическа партия Възраждане на Отечеството и Минчо Христов от Движението на непартийните кандидати. Това беше вторият предизборен диспут в рамките на неделя 150 според споразумението между Българското национално радио и политическите партии. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Платена форма.